Това е обидата, която вече нашето общество търпи, и тя със сигурност не е само за хората на изкуството. Обществото трябва да знае, че 0,4 е по-надолу от миналата година, от по-миналата, т.е. грижата на управляващите за обществото да расте и да се развива клони към нула. Много ще е грубо да извадя фиша за заплатата си. Няма да го направя, естествено, но мисля, че всички в България са наясно с начина на живот, който водим ние. И някак крайно време е да се обърне внимание на хората като нас, че и ние заслужаваме достоен живот. Когато културата е натикана в ъгъла на една държава и когато изпълнителната власт подава сигнали и казва с действията си, с думите си, че едва ли не се интересува от културата на собствения си народ, защото ние така го тълкуваме това. Заплатите, прословутите заплати и възнагражденията на хората, които се занимават с култура в тази страна, било то артисти, било то музейни работници, хора, които работят в библиотеките и така нататък, са унизително ниски. Това за никого не е тайна. Защото не искам да продължава падението, защото не искам България да изчезне, защото не искам да ни притопят, както си мислят, че успяха. Всеки път излизаме на протест и се молим за пари, сякаш сме някакви просъци, което е много обидно за нас. Смятам, че културата на един град, това е театъра и операта, и кукления театър, изкуството изобщо. И никой не подпомага. Няма да говоря за заплатите. Една касиерка, без да обиждам касиерката в Била или в Фантастико, взима много повече от нас. И това е страшно невъзмутимо за мен. 0,4% това е изключително малко. Ние се борим да просъществуваме, което някакси не е честно. Наистина за мен самата е обидно тези хора да работят в сферата и да правят това, което правят на такава обидно ниско заплащане. Значи, когато станах директор, долу горе сварих около имаше заплащане от 850-900 лева. В момента средната заплата е около 1000, но отново смятам, че това изобщо не е достатъчно. Мен, ако питате, е просто двойно на това. Нали, 2000 предполагам, че няма как да се случи, но поне 1500 една средна заплата. Така е някакси по-нормално, което във времето, нали, трябва и да върви нагоре. Например, сега знаем, че в последните години, особено наскоро, имаше голямо увеличение при хората, които се сферят на образованието, визирам учителите. Само че културата и образованието, според мен, а не само според мен, вървят ръка за ръка. И така поставяме нещата, без да искам да звучи като дискриминация, но смятам, че културните дейци също трябва да взимат подобни възнаграждения. Другото основно нещо, което ние смятаме, че трябва да се промени, е процента от брутния вътрешен продукт, който се отделя за култура. Ние знаем сегашното число какво е. Ние мислим, че 1% е реално постижимо число. Изключително ме е трудно като директор аз да набирам нови кадри, а и да задържам млади хора, и да задържам и тези кадри, които са качествени в момента, на такова ниско заплащане. И като цяло това е отношение към културата, което всъщност това е по-лошото, защото самото отношение, т.е. вие не сте толкова важни за обществото, вашата работа не е важна, обидно е, унизително е, а смятам, че работата ни е изключително важна за днешното съвременно общество. Навлизат технологиите изключително много и в театъра, нужни са специалисти, които да отговарят на определени изисквания, което означава, че отново тези специалисти, които ще ни трябват, няма да са съгласни на такива ниски заплати да работят. Вярвам, обичам и благодаря. Прекланям се пред българщината и пред тях. Обичам ви, българи. Да се събудим! Да се събудим!